Благодаря ви, че дойдохте. По-миналата година Home2U реализира малко над 2000 сделки с недвижими имоти. Миналата година тази цифра нарасна до над 3300. Забелязваме, че може би нашите качества на общността, която ние създаваме, в комбинация с усилията, които полагаме, биват оценявани подобаващо най-вече от нашите клиенти, защото те са основната причина ние да го правим. Първата и най-важна мисия на нашата компания, всички, които са част от нея тук знаят, е ние да даваме най-добрата клиентска услуга на пазара. Втората ни мисия е да въздигнем репутацията на професията брокер. За нас е важно брокера да изглежда на първо място добър професионалист и загрижен човек, който всъщност основната му мисия е да даде най-доброто на неговия клиент. Така че, отваряйки този офис, ние не просто ще разширим броя на клиентите, които ще ощастливим посредством нашата услуга, ами ще създадем възможност за нови работни места, за млади хора да се развиват в България и да постигнат достоен живот тук.